Здравейте на всички, аз съм Рости и какво ще правим в днешното видео? Ами днес, дами и господа, ще дам моите прогнози за предстоящото световно клубно първенство. Турнир, който за първи път ще се изиграе по този формат. Много повече от европейски отбори ще вземат участие и се надявам наистина да бъде интересно. Както знаете, този турнир няма да се провежда всяка година, както беше до сега, а ще се провежда на всеки 4 години и се надявам да има наистина тежест и да бъде важно, защото все пак ще се провежда веднъж на 4 години като световни и европейски първенства. Какво ще направим в това видео? Ще вляза в един сайт, в който ще дам прогноза за всяка една група и след това за елиминационната фаза и да видим накрая кой ще бъде победител на световното клубно първенство. Както знаете, в предишните формати участваха само 2 европейски отбора, а именно победителя от Шампионската лига и победителя от Лига Европа, но сега е коренно различно. Трофей изглежда наистина по един превъзходен начин. Това е един от може би, красивите трофеи, които съм виждал, даже има и ключ. Но преди да започнем, разбира се, с прогнозите ми, ударете по един лайк, абонирайте се, ако все още не сте, задължително с камбанката, за да не изпускате всяко едно ново видео, което качава в канала ми. Обмислям да правя анализи на мачовете на Реал Мадрид тук в моя канал през този турнир, през това първенство, защото смятам, че е нужно да правим анализи. Може би няма да е след всеки матч, може би първо ще направим видео след груповата фаза и нещо подобно. Давайте също и вашите идеи долу в коментарите, какво искате да виждате от мен в моя канал за това предстоящо първенство. И също в това видео ще отделя няколко минути да ви спомена какво се случва в момента около Реал Мадрид, тренировките с Чаби Алонсо и други интересни неща, които всъщност се надявам да ви бъдат интересни, но без много да се бавим. Отново ви казвам, оставете по един лайк на това видео и го споделете също с приятели и нека да започваме с прогнозите за световното клубно първенство, стартиращо, всъщност то ще стартира петък или събота в 3 часа и откриващия матч е Интер Майами, отбора на Меси срещу Ал Ахли. Нека да започваме с прогнозите. Започваме, разбира се, с група А, където са Порто, Ал Ахли, Интер Майами, Ал Ахли и Палмейрас. Така, на първо място в тази група, между другото това е една от може би трудните групи, защото не знаем всеки отбор как ще се представи, но по пътя на логиката, ако трябва да следвам логиката, Порто трябва да са на първо място, макар че Ал Ахли са не лош отбор, Палмейрас също, Интер Майами може да бъдат изненадата, но аз въпреки това ще сложа Порто на първото място. На второ място си мисля, че ще завършат Интер Майами. Интер Майами няма да отпадне от групата според мен, защото все пак имат добър състав. Имат Луис Суарес, разбира се, Жорди Алба, Серхио Бускетс и Лионел Меси. На трето място си мисля, че ще завършат Палмейрас. И на четвърто, дами и господа, в тази група ще бъде Ал Ахли според мен. Продължаваме към следващата група, в която имаме 2 европейски отбора. Един, както виждате, е зад мен. И точно този отбор според мен ще завърши на първо място. Виждаме Пари Сен-Жермен какво правят през този сезон абсолютно навсякъде. Те спечелиха квадрупъл, даже няколко от играчите им спечелиха 5 трофеи, визирам португалците, разбира се, Лига на нациите, и си мисля, че ПСЖ ще бъдат, всъщност не ще бъдат, те са основен фаворит за спечелването на този турнир. Вече тук зависи от това дали отборите ще го вземат на сериозно, но мисля, че ще го вземат, защото да не забравяме, че победителя, който спечели тази купа, ще прибере 100 милиона евро. Така че мисля, че би трябвало всеки отбор да го вземе предвид този турнир и да не го играят просто е така като приятелски мачове или нещо подобно. Вторият отбор категорично ще бъде Атлетико Мадрид. Тук няма какво да се обяснявам. ПСЖ и Атлетико Мадрид продължават на 5 със сигурност. Ботафого според мен ще са на трето място и на четвърто ще бъдат Сиатъл Саундърс. Група С имаме Байер Мюнхен и Бенфика, които със сигурност ще продължат напред. Единствено тук като изненада може да бъде Бока Хуниорс, но си мисля, че Бенфика наистина са един доста качествен отбор и няма да имат проблем с завършването поне на второ място, макар че тук знаем този формат на световно европейско и сега е световно клубно, се играе по един матч, така че доста изненади могат да се
получат, но си мисля, че Байер Мюнхен няма да имат никакъв проблем. И казвам, че няма да има изненада в тази група. Бенфика ще завършат на трето място, Бока Хуниорс на четвърто и Акланд Сити на последното място в тази група. Следващата група е доста интересна. Категорично обаче ще сложа Челси на първо място, защото този сезон във Висшата лига не се справиха брилянтно, но все пак успяха да хванат Шампионска лига в последния момент и мисля, че ще завършат без проблем на първата позиция. На второ място, дами и господа, слагам Фламенго. Фламенго е отбор, който се представя доста добре и си мисля, че могат да завършат на трето място. На второ място. Трети са Лос Анджелис и на четвърто място слагам този отбор, който за първи път наистина го чувам и си мисля, че няма как да завърши на по-високо от четвъртото място. Продължаваме към група И, където категорично първо място финалиста в Шампионската лига тази година. Отстраниха Барселона. Доста силен сезон за Интер, макар че накрая се оказаха без нито един трофей, но нямаха късмет. На второ място категорично Ривър Плейт и с, разбира се, един от новите трансфери на Реал Мадрид, Франко Мастантуоно, ще играе световното клубно с Ривър Плейт и след това ще се присъедини към Реал Мадрид. Това е един трансфер, който не знам дали ще бъде успешен за Реал Мадрид, защото все пак той е Франко Мастантуоно е на 17 години и наистина не мога да ви кажа. Гледах хайлайтове, за първи път наистина чух за това момче. Гледах хайлайтове и не ми направи чак толкова голямо впечатление, но да видим как ще се представи на световното клубно и след това за Реал Мадрид. Тук на трето място слагам Монтерей, отбора на Серхио Рамос и на четвърто Орава Ред Даймъндс. Продължаваме напред с група F. Първо място категорично за Борусия Дортмунд, второ място категорично за Флуминензе и тук честно да ви кажа тези отбори нямам си на представа кои са, извинявам се за което, няма как да знам абсолютно всеки един отбор в света, но според мен много трудно да има изненада в тази група и Борусия Дортмунд и Флуминензе да не продължат. Така, група G е доста интересна, където тук може да се случи нещо интересно. Визирам Ман Сити и Ювентус, нали, ще има битка за първата позиция, но с тези трансфери, които направиха Ман Сити, си мисля, че ще бъдат наистина не само основен претендент за спечелване на този турнир, ами за Шампионска лига и за Висшата лига, защото взеха Райан Шерки или Шерки и Тиджани Райндерс, които наистина са уникални трансфери. Също така и левия бек на Увърхятън привлякоха. Трудно ми е да му произнеса името, Нори мисля, че беше. Така че Ман Сити наистина дават голяма заявка за спечелването на много трофеи следващия сезон. Второ място за Ювентус в тази група, трето място за Ал Аин и на четвърто място Видат, не знам точно как се произнася този отбор, но да, за момента няма може би изненади в групите, защото може би всъщност първо, че в първата група, където Интер Майами сложих да продължат, но да видим, накрая ще се върна към тези прогнози, да видим какво съм познал и какво не. Тук също не би трябвало да има изненади. Реал трябва да завършат на първо място. Флорентино Перес иска Реал да спечелят този турнир. Реал иска да бъде първия шампион след, нали, за новия формат на това световно клубно първенство. И си мисля, че Реал ще хвърлят доста големи усилия за спечелването на този турнир. Трент Александър-Арнолд ще играе. Дин Хаусен се говори, че ще бъде титуляр заедно с Раул Асенсио, между другото се говори, че ще бъде титулярната двойка защитници. На второ място Ал Хилал. Всички слухове около Роналдо в Ал Хилал може би вече се изпариха, защото се очаква португалеца да подпише нов договор с Ал Насър и да си остане там, което значи, че няма да играе на световното клубно, но Ал Хилал имат със сигурност доста добър отбор и са може би най-добрия тим в Саудитска Арабия. И със сигурност си мисля, че няма да има изненади и ще завършат на второ място. Залцбург на трето и на четвърто Пачука. Сега, продължаваме към по-интересната част, разбира се, а именно фазата на елиминации. Първи матч имаме, разбира се, Порто срещу Атлетико Мадрид. Тук, колкото и Порто да са силен европейски отбор, печелили са Шампионската лига, си мисля, че Атлетико Мадрид миналия сезон не спечелиха нито един трофей и ще се хвърлят поне да стигнат до по-напреднала фаза в този турнир. И тук казвам Атлетико Мадрид да продължат напред. Байер Мюнхен срещу Фламенго също няма да има проблеми.
Байер Мюнхен напред. Интер срещу Флуминензе, тук може да има изненада, но няма как да се случи. Трябва наистина да е много трудно. Ще бъде много трудно за Флуминензе. Интер напред. За момента само европейски отбори продължават напред. Манчестър Сити срещу Ал Хилал. Може би, ако Ман Сити не бяха направили тези трансфери, може би тук щях да кажа, че може да се случи изненадата. Но просто с тези попълнения няма как Манчестър Сити да загубят от Ал Хилал. Продължаваме напред. ПСЖ срещу Интер Майами. Приказката на Интер Майами приключва до тук. Ако се случи така, Меси ще играе срещу бившия си отбор и ще отпадне. Може би, ако така се развият групите. Челси срещу Бенфика. Тук също е доста трудно. Защото Бенфика показаха миналия сезон, че са доста корав съперник. Винаги са го показвали. Но си мисля, че Челси са една идея по-добрия отбор. Така че казвам Челси напред. Борусия Дортмунд срещу Ривър Плейт. Ето тук, дами и господа, хвърлям голямата бомба и казвам, че това ще бъде най-голямата изненада, може би в целия турнир, всъщност от отбор, който не е в Европа, и казвам, че Ривър Плейт ще отстранят Борусия Дортмунд на осмина финала на световното клубно първенство. Продължаваме напред. Реал Мадрид срещу Ювентус. Както знаете, не съм на Реал Мадрид. Няма как да не прогнозирам, че Реал ще продължат напред. Поради и лошата форма, в която се намират Ювентус в последните години, си мисля, че Реал с целия хъс, който ще бъде в този турнир и с новите попълнения, би трябвало да нямат проблем с Юве. Атлетико Мадрид срещу Байер Мюнхен. Тук прогнозата зависи от това дали наистина Рафаел Ляо ще се присъедини може би към Байер Мюнхен, защото ако това се случи, баварците наистина ще бъдат много силен отбор и няма да имат проблем може би срещу Атлетико Мадрид, но ако това не се случи, според мен Атлетико Мадрид имат доста големи шансове за продължаване напред и това и ще прогнозирам. Атлетико Мадрид ще продължат, ще отстранят Байер Мюнхен на четвъртфиналите на този турнир. Следващия матч също е изключително труден. Финалът от Шампионската лига през 2023 година. Интер срещу Манчестър Сити. Според мен Ман Сити също ще се хвърлят много за спечелването на този турнир, макар че сега хората, някои от вас ще си кажат, на тях не им трябват пари, но си мисля, че защото все пак завършиха сезона без нито един трофей, разочароваха много от феновете си и се хвърлят и се опитат да спечелят световното клубно първенство. Ман Сити напред, Интер отново отпадат. Следващия матч ПСЖ срещу Челси. Тук Челси според мен те отпаднат. Ще бъде много трудно, наистина много трудно да отстранят ПСЖ. ПСЖ, ако играят по същия начин и в този турнир, макар че доста от играчите им ще са изморени, както казах преди малко и заради Лига на нациите, но си мисля, че ПСЖ ще продължат доста напред. Франко Мастантуоно срещу бъдещия си отбор, но си мисля, че отново Реал ще продължат напред. И продължаваме към полуфиналите, дами и господа. Атлетико Мадрид срещу Манчестър Сити. Казах, просто Ман Сити според мен ще се хвърлят, ще дадат всичко от себе си за спечелването на този турнир и ще бъдат на финал. От другата страна, тук наистина прогнозата ми е пристрастна, няма какво да ви лъжа. Ако трябва да гледам формата на двата отбора, категорично бих казал, че ПСЖ ще продължат напред, но няма как да дам прогноза срещу моя любим отбор, отбора на сърцето ми и отбора, който смятам, че може наистина да спечели турнира. Ето аз ПСЖ натиснах, защото може би това ще се случи. Реал могат да отпаднат на полуфинала от ПСЖ, ако така се развият нещата, да видим. Но няма как да не прогнозирам Реал на финал и победителят на това световно клубно първенство да е Реал Мадрид. Просто си мисля, че на финала ще видим пък, ако така се случат нещата, за първи път ще видим финал между Манчестър Сити и Реал Мадрид. Това е буквално дербито на Европа, което гледаме почти всяка година. И дали би било то в Шампионската лига на полуфинали или четвъртфинали. Ако така се случи, ще го гледаме и на финал, само че на световното клубно първенство. Сейф даваме на прогнозата. Добре, окей. Ще трябва да се направи явно акаунт.
Но да. Ами това бяха моите прогнози за световното клубно първенство. Както ви казах, опитах се да дам и горе-долу малко не разяснения, ами за това какво смятам, как ще подходят отборите към този турнир. Според мен Ман Сити заедно с Реал ще бъдат отборите, които ще бъдат изключително нахъсани за спечелването на този турнир. Може би и ПСЖ, но пък ПСЖ вече спечелиха 4 трофея този сезон. Шампионската лига историческа за тях. Но макар че не знаем, може и да искат да бъдат първият отбор, който печели този турнир, нали, този формат. Нищо не се знае, но да, това бяха моите прогнози. Сега искам да кажа няколко неща. Около Реал Мадрид тренировките са много интензивни, както виждате на вашите екрани. Чаби Алонсо никак не си поплюва с неговите тактики, или как да кажа го нарека. Доста по-различен стил от Карло Анчелоти. Виждаме доста по-интензивни тренировки. Да видим как ще се отрази това на Реал. Аз съм сигурен, че Реал ще играе по един доста агресивен начин от следващия сезон. Ще видим наистина коренно различен на Реал Мадрид. Чаби Алонсо иска да постигне това, когато ние феновете гледаме Реал Мадрид, да си казваме: ето това е моят отбор, ето това е моя Реал Мадрид, ето това е Реал Мадрид, който аз харесвам. И да, говори се, че Чаби Алонсо, за разлика от престоя си в Байер Леверкузен, тук в Реал Мадрид ще играе с 4 защитници отзад. Като се пише, че това ще са Динхаусен и Рюдигер, това говоря от следващия сезон. А по време на световното клубно, може би Динхаусен с Раул Асенсио. Разбира се, ляв бек би трябвало, все още не е потвърден този трансфер, да бъде Карерас за новия сезон, а десен бек, разбира се, Трент Александър Арнолд. Да, със сигурност от към трансфери, това е един от най-големите трансферни прозорци за Реал Мадрид последните години. Франко Мастантон, Динхаусен, Трент Александър Арнолд, най-вероятно ще видим и Алваро Карерас, ляв бек категорично ще се вземе. Може би след световното клубно, не може би след световното клубно, но все още, всъщност не все още, знаем двама играчи, които ще се тръгнат, разбира се, Модрич и Васкес бяха изпратени на Бернабео в последния матч, но според мен ще се тръгнат поне още двама играчи и си мисля, че това ще бъде може би Фран Гарсия и не съм сигурен за Дани Себайос. Говореше се и за Лунин, че може да се тръгне, и за Родриго, но най-вероятно те ще останат. Особено Родриго е говорил с Чаби Алонсо, харесва му как протичат тренировките. Реал са направили, мисля, че 3 тренировки вече с Чаби Алонсо. На Родриго му харесва и най-вероятно ще остане за още един сезон в Реал Мадрид. Ами, това беше от видеото. Благодаря ви, че гледахте. Получи се едно, мисля, че доста добро видео с прогнози. Ще долу в коментарите какво харесахте от моите прогнози и какво не ви допадна, и разбира се, според вас, кой ще спечели световното клубно първенство, първия такъв формат някога, с нов трофей, с повече европейски отбори. Би трябвало да бъде по-интересно, но оставям това на вас долу в коментарите и разбира се абонирайте, ако все още не сте го направили, с камбанката, за да не изтървате всяко едно ново видео, и разбира се, последвайте Шоу Лигата в всяка една социална мрежа и се запишете за новия формат. Всъщност не новия, това е, нали, първенството за Шоу Лигата, която ще започне с новият сезон. За да разберете, разбира се, какво представлява лигата, пак ви казвам, последвайте Шоу Лигата в абсолютно една социална мрежа и очаквайте видеото, ако може да е пуснато вече видеото, с разяснения около какво представлява цялото първенство и всичко, което трябва да знаете за Шоу Лигата. Аз бях Рости, благодаря отново, че гледахте това видео и се видим в следващото.